А Съединените щати с информация, идва ли края на визите или напротив, ще си пътуваме с визи. Българският външен министър Иван Кондов е обсъдил именно този въпрос в Съединените щати с помощник държавния секретар Джеймс О'Брайен. Румъния напоследък много често говори, че скоро ще влязат в програмата за безвизово пътуване. Какъв напредък има нашата страна по отношение на пътуването до щатите без визи? Ясен Дараков ще ни даде подробности. Възможно ли е румънците да тръгнат без визи, докато ние сме си в този режим, в който сме в момента? Добро утро! Добро утро, Вики. Според външният ни министър, служебният външен министър, румънците са по-добри в пиара, отколкото в дипломацията, и че всъщност няма кой знае какъв напредък и при тях по този въпрос. Всъщност какъв е проблема? Ние сме го обяснявали многократно. За да паднат визите по закон, отказите трябва да бъдат под 3% на визи в посолството в населените щати в София. Разбира се, нашите зрители ще кажат, те решават кой да получи виза и кой да не получи, и това е точно така. Но според американците има твърде много грешки в молбите за попълване за американски визи и оттам идват и многото откази. Както в България, така и в Румъния. Трябва да ви призна, аз съм допускал грешка при подаването на молба за виза и се отказвали на моя брат. Така че дори човек, който живее дълги години в Съединените щати, може да направи такава грешка. Но не само това. Решението всъщност е политическо. Ето за това е и този натиск, който виждаме от Румъния, сега и от България, в разговори, които се случват постоянно между представители на българското и румънското правителство с властите в Съединените щати. Днес, вчера всъщност вече за България, имаше такава среща между заместник държавния секретар Джеймс О'Брайен и българският служебен външен министър Иван Кондов, на която тази тема е обсъждана. Вижте какво каза министър. По принцип, американската страна е изключително положително настроена към този аспект. Същевременно обаче трябва да бъдат и изпълнени критериите, макар да е политическо решение. И говорихме да бъдем подкрепени, за да видим къде точно има нужда от повече съдействие от тяхна страна, за да можем да покрием критериите, които те са поставили пред нас. Ще ни посочат точно къде са най-така трудните места, където има най-много откази, където има най-много проблеми, както как и да направим най-добре информационната кампания. И разбира се да покрием всички технически изисквания, тъй като има и някои специфични технически изисквания, за да можем много по-бързо да напреднем по този въпрос. А румънците как успяха да дръпнат в тази програма преди нас? Това вече не мога да кажа конкретно. Аз даже не съм сигурен, че те са толкова дръпнали. Може би са малко по-силни в така, връзките с обществеността. Връзките с обществеността са важни, но не само това. От мои източници разбрах, че румънската държавна администрация е направила нещо много интересно. За да намали процента на откази, румънското правителство е накарало всичките служители в държавната администрация, които най-вероятно са толкова много, колкото и в България, да си подадат документи. Платила е за тези таксите, за тези визи, тъй като служителите в държавната администрация рядко получават откази. По този начин са успели да се доближат до тази 3% бариера. Дали това ще се случи в България, обаче предстои да разберем. Друга тема, която са обсъждали Кондов и Джеймс О'Брайен, е социалната спогодба. От години няма движение по този въпрос. Нито от сегашния ни посланик във Вашингтон, в интерес на не са предприети никакви стъпки по този въпрос. Тази спогодба касае получаването на пенсии на българи в Съединените щати и на американци в България. И също, например, ако си живееш в Съединените щати, имаш фирма в България, дори да не получаваш заплата, ако си управител на тази фирма, трябва да се осигуряваш, без да е ясно какво получаваш на среща, но там нещата изглежда, че скоро няма да се случат, ако трябва да бъдем честни, това, което е усещането след тези разговори, Съединените щати просто нямат интерес. Иначе тази вечер аз съм в Чикаго за няколко часа, където служебният министър-председател Димитър Главчев се срещна с българската общност в града. Всъщност, това е първото в историята, или поне в съвременната ни история, посещение на български премиер в града с най-много българи извън граница. Бойко Борисов е идвал, мисля, през 2005 година, когато беше все още кмет на София, но министър-председател не е бил. В негова чест най-високата сграда тук в Чикаго, Sears Tower, която сега се нарича по някакъв друг начин, но всички в Чикаго продължават да я нарича така. Sears беше гренала в бяло, зелено и червено нейните антени в много приятен жест на местната администрация. Уважението към нашата общност, която те изпитват. Утре
т.е. по-късно днес министър-председателят заминава за среща с българската общност в Лос-Анджелес, а пък президентът Румен Радев започва срещи в ООН. Между другото и президентът и външният министър имат срещи с представители на Оман. Доколкото разбирам, разговорите там са опит за освобождаване на българските моряци от Galaxy Leader. Дано да има добри новини и развитие по тази тема. Благодаря ти много, Ясен Дараков.